точно и карам по този път. И там малко по-надолу има едно кафе, което минаваш с колата и си поръчваш кафе и продължаваш. И там беше спряла полицейската кола, беше тъмно, вали дъжд, аз не го виждам и бях първа кола. И вместо с 50 карах с 60. И човекът пусна сиренката, спряме и пита най-учтиво: има ли някаква причина да бързате? И аз, разбира се, нямах причина. И си признах. И ми писаха $100 фишче, после си го платих и така. И затова сега съм много внимателен. Ето тук сега ще видим в ляво, има нещо като паркинг за яхти. Много е красиво. Не съм много сигурен колко точно пари се плаща за паркинг, но предполагам, че е доста скъпичко. С такива малки паркинзи е пълно около Окланд. Почти във всеки залив има нещо подобно. Ето сега тук от лявата страна също ще видим подобен паркинг. Всъщност аз му казвам паркинг, може да не е съвсем паркинг. Може би си има някакво специфично име. Тук по този път, по Тамаки Драйв, има множество такива малки заливчета, където реших да се направя на културен шофьор и да пусна рейса. А това в дясно, където пише Entrance, това е аквариума. Това е като подводно такъв... вътре има кули, такъв атракцион, Sea Life. Казва се Sea Life аквариум. Много е интересно, но аз първия път като отидах, определено очаквах повече, тъй като много го рекламират и не бяха доста високи очаквания. Това всъщност не е кой знае какво, но е интересно да се види. Let you watch. I would invite you, but the queens we use would not expect you.
Сега навлизаме точно в Mission Bay. Това вляво е залива Mission Bay с плажа. Това е най-популярното място в Окланд и всеки, който дойде в Окланд, идва тук да види Mission Bay, а той всъщност е и една от най-скъпите или може би най-скъпата ерия в Окланд. Къщите са, да не казвам голяма дума, не съм ги проверил съвсем точно, ама до 3 милиона за една нормална къщичка стигат. Или повече. Ето това е центъра на Mission Bay. Тук особено в почивните дни или като има public holidays, тук е пълно с хора, хората си носят барбекюта, столчета, сядат, правят си църпър и е тук човек до човек. Е тук в дясно този De Fontaine, това е Belgian Bar, Belgian Beer кафе, много хубава бира, има примерно 50 вида белгийска бира и всякакви изкъртени такива, не изкъртени, ами непопулярни бири в България, които с вкус на портокал, вкус на череша, поне аз не ги харесвам много. За мен бирата си е бира, трябва да има вкус на бира, но някои хора харесват с тия флейвъри. И тук също доста често в ляво на тази древна площ има различни фестивали, също концерти, казах, много ивенти правят. Така, вече напускаме Mission Bay. Пак караме по Tamaki Drive. Този остров, който е в ляво, се вижда, казва се Rangitoto Island. Той няма население, не живеят хора там, но си има редовно фери, който иска да ходи на хайки, да прекара един ден, но в принцип нищо няма, нито кафета има, абсолютно съвсем пустинен. Така, сега влизаме в Кохимарама. Ето тук от дясната страна има много хубави апартаменти, но предполагам и те са милиони долари, точно на първа линия с изглед към океана. Ето тук в ляво е плажа на Кохимарама. Значи от ситито до края на Tamaki Drive, там където живеем, е някъде 9 км, 9-10 км. Значи грубо за 10 на 15 минути, зависи какво е, дали е натоварен трафика, се вземат. Тук може да видим които карат колите, постоянно приличат, карат колелета. Тук хората много спортуват и се държат със здравето си, а не като нас на цигари, червено вино, бира и всякакви други увеселителни напитки. Сега влизаме в Сент Хелиърс, това е махалата, където живеем и ние. Това в ляво е Сент Хелиърс Бич. When with Willowish in 2017 on the breeze. Yeah, good morning. I got the sent to your story and I agreed I'd like to help that lady. I'd like to donate $100 to a bit of just help her.
Warren! Let the breeze make your wish come true. Enter online at thebreeze.co.nz. Hurry in for huge garden savings at the King's Plant Barn sale with a massive 25% off all plants, 50% off selected pots and 25% off shed essentials in store and online at King's Plant Barn. Everything you need. Huge end-of-year savings at Hunter Furniture. We've unwrapped a massive 25 to 50% И off това е everything центъра на store-wide. Сент See Hunter Хелиърс. Furniture, Тук имаме Albany, бейкъри, Silver правят Park много and хубави Westgate Lifestyle Centre. Boxing Week такива unwrapped кекчета, sale. всякакви Hurry, други final days. работи. Даже имаме няколко бейкарис. Тук са банките, ANZ банк, това е пост офиса, тук са магазинчета, хранителни стоки, въобще съвсем различни локал неща. Е тук BNZ Bank, това е Bank of New Zealand, там виждаме пица Дон. Вижте ли, тук са отворили Домино. Видя ли? Сега тази улица, по която се движим, се казва Сент Хелиърс Бей Роуд. Не са толкова хубави, но повечето са научители. Ето тук вляво може да видим църквата на Светло, дето работеше. Имахме един българин, дето работеше по-тук, в църквата на... Чайса, коя беше неговата велите? Дали беше? Те са ремонтирали Сент Хелиърс Church and Community Center. И сега от тук нагоре си отиваме към къщи, скоро ще стигнем.